Ще играем на Schoolboy Runaway, обаче на челендж. 3, 2, 1. Започваме. Днес ще ви показвам много малко митове, но все пак някакви си. Добре, реклами. Винаги ми пуска реклами. Добре. Готово. Така. Андрю, мокни бе, бат. Моля те. Добре, така. Нека да видим дали имам нещо тук. Нищо нямам. Мале, много трудно се вижда тук, бе. Обаче аз ще си светна и ще проверя тук. Тук нещо има ли, бе? Нищо. Добре. Сега. Вижте ми, майка ми, каква е светкавица. Звънкаме. Гледайте. Сега обаче аз ще се скрия в стаята ми. И така. И сега сигурно ще ме провери. Не, няма. Добре. Обаче аз ще напиша едно готино нещо, което майка ми ще я накараме да се крие в банята, като напишем код spawn на английски. Значи пишем паролата, което сигурно всички знаят. Андрю. Така, 2002. Така и тук на терминал пишем код spawn и enter. О, стана! Добре, супер. Добре. Така сега ще се чуе едно нещо като желе ще се движи и майка ми ще се скрие в банята. Обаче ако на татко му се доходи до тоалетна, ще трябва да направим един мит, който е така и като искат да ме открият и се скрия ето така, те ще се откажат дори да ме търсят. Ето, чувате ли го? Като желее. Сега майка ми трябва да се скрие в банята. Ето я. Ето. Ето я. Колко яко. Ето я. Крие се добре. Нека да побързаме. Нека да видим дали има нещо в хладилникът. Така нищо. Изчакайте за малко. Нещо стана. Добре. Продължаваме. Изобщо не е така. Нищо няма. Искаме пари допълнителни. Мислите, сега си излизат, обаче да ги пусна. Добре. Продължаваме. И така. Така. Мале, майка ми как пищи. Добре. Така. От тук гледаме дали има нещо. Ако трябва да има нещо. Защото как в цялата кухня да няма нищо. Ето, това ми е много важно. О, не. О, не, трябва да се скрия. Ето сега ще видите. Нека да увеличим. Така. Какво стана, бе? Какво стои баща ми? Чакайте. Чакайте, няма да рискувам.
Не, бе, пак трябва да пише тази парола. Абе, какво прави верно баща ми? Чакай. Сигурно гледа майка ми. Не знам. Обаче аз ще го надхитра. Андрю, без да исках. Така крием. Крием се. Прави баща ми. Какво? Чакайте. Хора. Абе, странно. Не. Моля ти се, не, бе. Чакай. Опа, без диск. Добре. Така. Айде бе. Тате. Какво? Какво стана? Опа, ето тръгна да ме търси. Омага, ето го, ето го, кръка му. Маля, това верно ще работи. Ох, маля. Разминах се. Хора, разминах се. О, мале. Това беше. Не. Още ме търсят. Его звука. Омага, майката е тук. Еба, къде си голяма, бе? Май не ме търсят. Боже господи, мале, успях! Сега мисля, че майка ми не ме гони. Но баща ми... За него не знам. Знаете ли какво? Добре, майка ми не ме гони. Ще направя още един глич, ако мога. Надявам се и то много да стане. Значи като го направя, като отворя хладилника и трябва много бързо да стопирам и това да ме изпрати на тавана. И вече ще минем на челендж. Ето, стана! Сега тук пръскаме. Обаче не го виждам това. Его. Така вземем клобара. Сега, нека се приготвим, хора. 3, 2. Нека видим майка ми. Тя къде е? Добре. Его, чудовището е там. Его. Избягахме. Хора, избягахме на челендж. Еми добре, хора, това беше видеото от мен. Надявам се да ви е харесало. И абонирайте се както така, да не забравяте. За 8 минути го минах. Това мисля, че е рекордно време. Абонирайте се, оставете по един лайк, коментирайте ако искате и чао от мен.